И така, точно сега в този момент ние с вас ще разгледаме подробно и внимателно по какъв точно начин се работи с самата програма. При самия процес на работа машината може да се намира физически някъде в цеха или работилницата, докато компютърът се намира обикновено при началника, като е поставен директно на неговото бюро. Поради тази причина ние взимаме със себе си SD картата. Сега ще ви покажа какво точно се съдържа на тази SD карта. Какво точно е включено във вашия комплект и по какъв именно начин точно се записва самата информация и се зарежда директно тук. И така, поставяме SD картата. А пък за тези от вас, които случайно нямат на своите лични компютри къде да поставите SD картата, трябва да си купите адаптер. И така, ето че SD картата се появи на екрана. Сега я отваряме. Тук при нас е самата програма, а също така има и допълнителна видеоинструкция, различни графики, т.е. всичко, което сме разработили за много години. Вярно е, че тя малко е остаряла, има разни кръстове, цветя и абсолютно всичко останало. Ето тук по-нататък са програмите и видеото. Сега ние ще отворим видеоклипа, за да можете вие сами да видите как точно на практика работят тези машини. Виждате, там има една захвърлена автомобилна гума директно на улицата. Вярно е, разбира се, че това е предишната стара серия от нашите машини, но въпреки всичко това, основният смисъл си остава абсолютно напълно един и същ. И ето по този начин, меко казано, се нанася рисунката върху камък с размери 1,20 м на 60. И така. Сега ние влизаме вътре в самата програма. Ето го тук и самия агат. Него ще може да го изпратите след това, когато вече сте напълно готови, директно на вашия работен плот на компютъра. И така, всичко се стартира успешно и програмата агат се отвори пред нас. Сега взимаме мишката в ръка, отиваме с курсора върху малкото зелено кръстче, точно върху тази икона и избираме опцията от менюто. Ето точно тук, ето сега ще гравираме. Натиснах бутона 2 пъти, извинете. И така, ето че на екрана пред нас се отвори това изображение, което ние искаме да гравираме. Тук са посочени конкретното име на файла, точният размер на изображението, а малко по-нататък е показана и резолюцията, с която ние в момента ще работим. Ние препоръчваме с тази резолюция. По-нататък тук в менюто имаме на разположение най-различни видове режими за работа от типа на фотографско копие, т.е. режимът може да бъде амплитуден или пък да бъде честотен и в зависимост от зададеното от вас конкретно процентно съотношение, ние получаваме като краен резултат нещо много подобно на това, което обикновено правят професионалните художници, когато работят на ръка директно върху камъка. И ние с вас сега задаваме два прохода. Защо обаче тук първоначално в настройките стои само един проход? Защото ако в случая на нас ни трябва да направим допълнителна доработка за художника, тогава се слага само един проход за това да остане много повече свободно черно пространство за работата на самия художник. И влизаме вътре. Сега виждате малкото колелце с стрелката сочеща надолу. Т.е. на нас в този момент ни трябва да извършим конвертиране на файла. Той автоматично ни посочва, че ще извършваме запис именно върху нашата SD карта. Ние, разбира се, веднага се съгласяваме с това нещо. Тук вие може да промените името на файла. Но моля, не пишете твърде дълго име, защото там има наложени определени ограничения в самата дължина на самото име. И натискаме запазване. Той казва, че при нас вече има такъв файл. Ние казваме, че ще заменим стария. И сега вие сами виждате как отдолу върви една зелена лента, а това означава, че цялото изображение се превежда в специални команди за стъпка, удар и така нататък и тем подобни. Ето, всички команди вече са преведени. Затваряме прозореца. Ето и вадим нашата SD картата, след което я вкарваме много внимателно в съответния слот на самата машина и отиваме да вземем подготвения камък, който ще обработваме днес, или може би онзи, който случайно нашия съсед наскоро изхвърли, а пък ние с радост си го прибрахме.
Това е меко казано едно случайно парче от надгробна плоча. След това трябва да изберем конкретната зона, където ние ще работим, да кажем зоната за портрета, да кажем къде точно ще набиваме и от тук ще вземем началото. Включваме машината. На екрана е изписан файлът, който току-що записахме заедно с вас. Сега се съгласяваме с това. Той посочва времето, ето колко точно ще отнеме всичко. И бавно започваме да нагласяме нещата. Преди всичко обаче ние искаме да проверим линията на хоризонта, за да не бъде изображението нито наляво, нито надясно. Ето ние гледаме по ръба, ето тук натискаме бутона и започваме да местим леко наляво в тази посока. Местим съвсем бавно и внимателно. По принцип има малко разминаване, така че ще мръднем още малко по-нататък. Избираме си нова точка на привързване. Аз по навик обикновено започвам от лявата страна и понеже това е само проба, ето така го правя. Мен това напълно ме устройва. Който иска да започне от средата, натиска още веднъж, изображението ще е от средата. Обикновено, ако печатаме фотографии, прехвърляме снимки върху паметници, то в този случай ние работим от средата. Да продължим нататък. Слагаме точка, натискаме F3 и той постави точката. Т.е. тази начална точка винаги ще остане точно на мястото на привързване. Това го казвам за всеки случай от моята практика. И така, излизаме от режима на обход и отиваме на печат. Натиснахме. Тук виждате две цифри, 95 и 100. Тоест, разликата е около. Това препоръчваме ние. Това е сила 95, силата на слабия удар. И тя се регулира с тези стрелки, повече и по-малко. А стойността, това всъщност импулсът или силата, която се подава за силния удар. Тази стойност се регулира с помощта на ето тези стрелки тук. Но точно към момента нас всичко това напълно ни устройва и ако се наложи да намалим или да добавим, ние в движение с това нещо ще се заемем веднага. И така, сега натискаме клавиша F1 и ето, че тя веднага започва да работи. Ние погледнахме долу и видяхме, малко не ни достига сила. Нека да добавим още малко мощност. Ако в този случай ние искаме да вдигнем едновременно и двете зададени стойности нагоре. Нека да вдигнем с F3, натиснем и виждате цифрите и двете цифри се увеличиха с 5 единици. Ние горещо препоръчваме да добавяте само по 5 единици, понеже при едно вдигане с 5 единици, вие няма да видите праг върху рисунката. Ако обаче вие добавяте по 10 единици, то ясно ще се вижда прехода. Гледаме по-нататък какво точно става. Аз виждам, че ние вече успешно добавихме. Обърнете, моля, специално внимание на тези зони. Ето тук също и тук и ето тук. Навсякъде резултатът се промени. Тоест, отначало ударът беше по-слаб, а после стана по-силен. Това е за тези, които се вгледат. Аз смятам, че е достатъчно. Слаби точки има, но в крайен случай, ако ние искаме да направим изображението още малко по-светло, ние ще добавим още от слабите точки. Не силните, а слабите. Ще бъде още по-светло. Разликата вие няма да видите веднага, но общия брой на слабите точки, ето особено тук, в самия край, ще бъде значително по-добър. Ето вижте особено тук, точно в края, ще бъде наистина малко по-голям. И така, сега, след 5 минути ще видим резултата. И така, ние вече виждаме резултата от неговата работа. Това е напълно достатъчно за това да можете качествено и спокойно да отпечатате именно тази снимка, която вие получихте като поръчка от клиента. Обръщам вашето внимание ето тук върху някои от тези листове. Виждате, тук има един ясен преход от дълбокия черен цвят към по-светлите тонове. Нататък.
Белите косъмчета, които се намират на самото изображение, те са само съвсем леко нарисувани и маркирани от машината. Ако на вас ви е необходим повече контраст, значи е необходимо малко да намалите броя на светлите точки. Сега ние ще проведем един експеримент. Нека да си представим, че при нас внезапно са спрели електрическия ток. Спря. В това няма абсолютно нищо страшно. Ние сме намерили източник на захранване. Дали е акумулатор или сме пуснали генератор, включваме отново захранването. Поглеждаме към контролера. Тук пише дали да продължим печата или да не продължаваме. Ние се съгласяваме и натискаме F1. И така той ще започне да печата отново, точно от същата тази точка, върху която той е спрял да работи преди малко, без никакъв проблем. Това е една много важна функция за всички тези от вас, които професионално се занимават с този вид бизнес. Необходимо е винаги да проверявате междината преди самото начало на работа. Тя по принцип трябва да възлиза на 0,1, максимум до 0,2 мм. Ако нагласите междината на 0,2, слабите точки ще са по-малко. Ако я направите 0,1, то слабите точки ще бъдат повече. Затова всичко е по ваша лична преценка, както се харесва на вас, както се харесва на вашите клиенти, вие сами определяте параметрите на тази работа. С това приключваме всичко. Аз мисля, че на вас ще ви бъде изключително приятно да работите на тази конкретна машина и ще ме споменавате с добро. Всичко хубаво.